Нахута се отсежда и се слага в тава. Овкусява се с трития на паста чесън, бадемовия пармезан, ригана и сол на вкус. Залива се с зехтина. Пече се в загрята на 180 градуса фурна до златисто, 15-20 минути. Морковите се оформят на ленти с белачка. След това се бланшират за 2-3 минути. Отсеждат се и се поливат с около 30 мл зехтин. Лука, чесъна, моркова и целината се наситняват и се запържват в останалия зехтин. Наливат се доматите, овкусява се с риган и се готви, докато се получи гъст сос. Дърпа се от огъня. Около 3/4 от нахута се сипва при соса и се разбърква. Овкусява се с пармезана и сол. В чиния се слага от морковите, залива се с сос и се гарнира с останалия нахут, накълцан босилек и бадемов пармезан.